Какво става, хора? Добре дошли в новото ми видео. Отново се намирам във Враца, където е време за следващото предизвикателство. Днешното предизвикателство е висене на лост. Вече знаете играта в Бургас, имахме едно такова. Ако хората издържат 2 минути висене на лоста, печелят 100 лева. Благодаря на община Враца и на Младежки център Враца, че ме поканиха. За мен е изключително удоволствие да бъда днес тук и да провеждаме тези готини спортни предизвикателства. Сега, кой ще бъде първия? Раз, два, три. Окей, ти си първи. Разбрах какво е изискването. 2 минути висиш на лост. От тази страна трябва да висиш. Изискването е краката да не се докосват. Който докосне земята, защото не е много високо, гори. Така че дръжте краката горе през цялото време. Готов ли си? 1, 2, 3. Изглежда доста сериозен и убеден участник. Заключил е хвата много добре. Това е изключително важно при това предизвикателство. Изглежда сякаш се е препарирал и се е опънал на простора. Окей, минава 1 минута, нека да го окуражим. Няма проблем да се набирате, ако това се питате. Въпросът е да не докосвате. Окей, минута и 20 секунди. Добре, все пак никак не е зле, минута и 20 секунди. Ти си следващия, как се казваш? Васил. Колко ще издържиш според теб? Никой не се пробва. Никой не си пробвал. Добре, нека да видим. На 3, 1, 2, 3. 40 секунди. Минута и 20. Минута 23 секунди. Поне си 3 секунди по-напред от първия участник, ако не е друго. Айде, момчета, нека да видим кой ще е първи. Добре, ти си първи, как се казваш? Никола. От Враца ли си? Да. Ама ние се познаваме с теб, ти много си пораснал. На 3 започваш. 1, 2, 3. Минава минута. Нека да го окуражим, изглежда много добра форма. Минута и 20 секунди. Давай, Никола, дръж се. Оп. Окей ли си? Минута 28 секунди. Имате утешителни награди. Който се е пуснал вече и не е успял, може да отидете отзад да ви ги дадат. Кажи ми сега, убеден ли си, че ще направиш 2 минути? Почти. Пробва ли си някога? Не. Добре, айде да видим. 1, 2, 3. Той използва доста интересен захват за това упражнение. Палеца отгоре, което бих казал, че може да бъде минус. Много зависи. 50 секунди. Дръж се. 1 минута мина. Окей, точно 1 минута. Преди да продължим напред, искам да ви споделя за моите дългогодишни спонсори на канала Gym Beam, благодарение на които подобни видеа са възможни. Gym Beam предлагат огромен асортимент от продукти, подходящи за всеки спорт, хранителни добавки, аксесуари, здравословни храни и много други. Продуктите им са страхотни, а цените им са едни от най-достъпните на пазара, така че съм сигурен, че ще си харесате нещо от техният уебсайт, което ще помогне за постигане на спортните ви цели. За да ви помогна с избора на продукти, ви оставим линк в описанието към страницата с моите любими продукти, от които силно ви препоръчвам да си вземете. При поръчка от Gym Beam използвайте промокод Кузманови5, така получавате отстъпка и подкрепяте това, което правя. Благодаря на всеки един от вас, който ползва кода. Как се казваш, къде си? Само от Враца. От Враца, на колко години си? На 22 години съм. Висял ли си на лост някога за максимално време? И? 2 минути ги минеш ли? Ще се опитам сега. Ма минавал ли си ги? Не съм ги минавал. Добре, не си ги минавал, значи сега е времето и деня, в който да го направиш. Дръж здраво хвата, 50 секунди мина. Минута и 15 секунди мина току-що. Дръж. Минута и 19 секунди. Раз, два, три. Добре, ти спечели. Ти как ще се качиш на лоста, бе, човек? Чакай. Как ще се качиш на лоста? Не те знам. Добре, започваме. Една минута минава. Браво! Браво, момче! Още 1 минута и печели 100 лева. Минута и 30 секунди. Още 30 секунди! Дръж! Давай! Минута 38, най-доброто време до сега. Браво! Браво, момче! Здравей! Как се казваш? 1, 2, 3.
40 секунди. Дръж, стискай здраво. Минута и 30, още 30 секунди. Минута 34. Браво, Софи. Все пак се справи супер. Взял ли си някога на лост? Не. Добре, това ще е първият път. А тренираш ли нещо? Лостове, фитнес? Фитнес само. От колко време? Фитнес от 2 години. Добре, 2 години тренировки не е зле, има шанс да издържиш. Съм на бълка. Значи си по-тежък, което не е добре за теб. Ето като на този лост се хващаш, ширината ти си я прецени на 3. 1, 2, 3! Искам след това някой, който е убеден, че ще издържи 2 минути. Абе, много убедени, ама ще има наказание, ако не си спазват обещанието. Вече ще ги наказваме, защото много обещават, ама 50 секунди. 58 секунди. Добре, благодаря, че опита. Сега, ти обеща първи, айде идвай тука. Сега, вижте какво е изискването. Който обеща и който си спази обещанието, после прави 50 лицеви. И 100 за 200 го правим. Давам, ако загубя, ти давам 100. Ако загубиш, ми даваш 100 лева на мен. Да, ако спечелвам, ти ми даваш 200. Добре, тази оферта... Не. Той обича да прави далавери. Не ти приемам далаверата, ама ме изкефи. Ще се пробваш. Айде, да видим. 1, 2, 3! Една минута мина. Изглежда наистина много спокоен, в много добра форма. Ако минеш 2 минути и издръж максимум, искам да видя какъв ще е максимума. Окей? Още 10 секунди. Дръж. 57, 58, 59, 2 минути! Браво! Браво, момче! Е, това е, спази си обещанието, няма да прави лицеви. 2 по 50, 100 лева си спечели. Първият човек, който спечели днес. Браво, момче! Добре, а ти как ще се качиш на лоста? Браво! Добре, 1, 2, 3. 50 секунди. Минута и 20 секунди за Зори. Минута 27 секунди. Браво, Зори! На колко години си? 22. На 22 години. Как се казваш? Илия. Илия ми обеща, че ще направи 2 минути висене на лост, иначе го чакат 50 лицеви. На 3, готов ли си? 1, 2, 3! Давай, момче. Хвата му не мърда. Минута и 30 секунди. Още 30 секунди печели 100 лева. Минута и 40 секунди. Сега ще те карам ли да правиш 50 лицеви? Ще ги направиш ли? Айде, давай да видим. Каза, че ще направи 2 минути. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Още 7, давай. 4. Добре, нищо, близо си. Благодаря, че все пак опита. Машина си. Чао, Илия. 1, 2, 3. ...50 секунди. Минута и 25. Минута и 30. Лицеви, ще правиш ли? 50 са ти много. Айде, дай 20. Давай, 1, 2, 3, 4. 18, 19, 20. Браво, браво машина. Днеска ще се пребереш по-здрав от вчера. Как си казваш? От Враца? Да. Добре, Захари от Враца сега ще повиси на лоста, да видим дали ще издържи 2 минути. На 3, 1, 2, 3. Изглежда много спокоен, така че шансът е голям. Още 30 секунди и печели 100 лева. Минута и 35 секунди. Добре, благодаря, че опитам, а сега те чакат малко лицеви. След висене е трудна работа. 2, 3, 4, 5, 6,
46, 47, 48, 49, 50. Добре, добре. 50 лицеви, не бяха чисти, има нищо. Все пак, няма да те мъчи. Благодаря ти. Ти тренираш, изгледа, че тренираш, нали така? Какво тренираш? Фитнес. 1, 2, 3. Една минута мина, браво. Хвата е много добре, дръж се здраво. Не се мърдай много, ще става по-сложно. Дръж се. Минута и 30. Минута и 30 секунди. Как се казваш? Добре. Давай, пускай се. 2 минути. 1, 2, 3. 40 секунди. Яко се е фокусирал. Минута и 10 секунди. Дръж. Минута и 20 секунди. Минута 23. Ако той не направи 2 минути висен на лост, защото приятеля му е много сигурен в него, приятеля вместо него ще прави 50 лицеви. Айде, да те видим. Май ще правиш 50 лицеви. Минута и 10. Още 40 секунди. Минута 23. 1, 2, 3, 4. 18, 19, 20. Айде стига толкова, че си малък, простено ти е. Убеден си? Айде да видим колко си убеден. Чакай, аз ще помогна. ...50 секунди. Една минута мина, браво. Минута и 15. Минута и 20. Двамата ли играят така, както се хартия? Давайте. Добре, ти си. Убеден ли си? Така не Пускал ли си се? На морето, само че на въртящо лоса. 1, 2, 3. Минава една минута. Дръж. Минута и 30. Ти убеден ли си? Давай. Една минута мина. Айде, баце, дръж се здраво, баце. Браца, баце. Минута и 15. Минута и 30. Дръж. Минута 35. Той тренира борба, има голям шанс. 1, 2, 3. 30 секунди. Една минута мина, още една минута. Дръж. Минута и 30. Още 30. 1, 2, 3. Това е последният участник. Защото се стъмва, след малко започва концерта, почне концерта, няма да се чуваме. Една минута, още една минута дръж. Още 20 секунди! Давай! 15 секунди, дръж! Здраво! Не! Добре хора, това беше от мен за това видео. Честно казано, очаквах малко повече. Може би не успях да намеря правилните участници днес, защото само един човек печели 100 лева от днешното предизвикателство. Но на предното такова във Враца врачаните се оказаха доста сериозни. Просто може би днес нямаха късмет. Не знам. Но надявам се пак видеото да ви е харесало. Не забравяйте да дадете палец нагоре да се абонирате, ако все още не сте, защото по този начин подкрепяте поредицата. И напишете в кой следващ град да дойда. Чета коментарите, така че наистина направете го. Ще се видим в следващото видео. Peace!